Здравейте! Аз съм София Йотова от Фуди Булевард и сега ще ви покажа как да си приготвите бърз омлет в гофретник. Ще използвам 3 яйца, шепа маслини, шепа магданоз, около 30 грама сирене и няколко супени лъжици хранителна мая. Хранителната мая в случая не е задължителна, но освен че е много богата на всички витамини от групата Б-комплекс, аз ще я използвам за сгъстяване на сместа, защото това ще улесни отстраняването на омлета от гофретника. Ще пасирам всичко в моя блендър, за да осигуря хомогенност на сместа и след това ще изпека всичко набързо за няколко минути на висока температура в моя гофретник. Ето така изглежда сместа, когато е пасирана. Сега ще намазня съвсем леко гофретника с малко кокосово масло и ще изсипя сместа директно в него. Ето така изглежда моя омлет в гофретник. Гарнирала съм с малко чери домати и малко чушка. Ако ви е трудно да отделите гофретника от омлета или обратното, може да добавите 1-2 супени лъжици лимецово брашно или някаква друга сгъстяваща субстанция, която да спомогне за отделянето. Макар да звучи малко странно, защото сме свикнали да асоциираме гофретника с закуска, всъщност да си приготвим омлет в него е много лесно и много по-бързо, отколкото по традиционния начин. Благодаря ви, че опитвате рецептите ми, желая ви вдъхновен и вкусен ден!